Това, което решихме, е да напуснем движение България на гражданите поради това, че дясната полуста в България на гражданите подкрепя ляв кандидат за кмет на София. За нас това е въпрос на принципи, на ценности. В първи тур на избори политическите сили се позиционират ляво, дясно, център, националисти. Участват със свои кандидати. Ние смятахме, че трябваше да се получи консолидация около единен десен кандидат в София. За съжаление това не се случи и ние решихме да напуснем, да подкрепим архитект Борислав Игнатов. Защо? Защото той е един почтен човек с много добри професионални умения и качества. Аз лично го познавам от времето, когато бях председател на регионалната комисия в парламента, той като шеф на Камерата на архитектите защитаваше... Да, ясно е. За Игнато всичко е ясно и сме говорили, той е бил в това студио. По-интересно е обаче, на втория тур, ако хипотетично са Фандъкова срещу Мая Манолова, за кого ще призовете да гласуват софиянци? Аз първо бих искал да довърша отговора си по вашия пръв въпрос. Да, ние ще създадем десен проект, но не за да цепим дясното, а десен проект, който да бъде в основан на идеята за обединението. Все пак нашите усилия десетилетия вече водят до успехи в Плевен, в Монтана и на много други места. Е да, ама господин Зеленогорски, извинявайте, роенето на десницата е от времето на СДС и се вижда докъде е стигнало всичко това. Окей, в Плевен е така, може би и в Монтана, но на национално равнище се вижда, че какво нов реформаторски блок ли искате да се създаде? Ами това, което искаме е първо да създадем проект, който слуша регионите и слуша успелите, защото обикновено в София не се слушат тези, които са успели. Имаме други концепции, които винаги водят до разделение. Когато създадем един децентрализиран проект, който ще слуша регионите и общините и ще чете урок, написан от избирателите, вероятно ще намерим път към единение на десницата. Въпросът е дали проблемите на... Какво разбрах ви. Той. Господин Зеленогорски, имаме много малко време. Голям политически проект, но е нужен. Не ми отговорихте на въпроса на втория тур. Кого бихте подкрепили между Фандъкова и Мая Манолова? Ние ще работим за това архитект Игнатов да бъде на втори тур. Ако не е той, ако кого? Ако той влезе в балотаж, той ще спечели изборите. Ако не е той, иначе, кого? Политическите решения биха могли да се вземат веднага след първия тур. Чисто хипотетично в политиката не могат да се правят такива прогнози. Добре, да кажем, че не искате да формулирате нищо преди първия тур. Всъщност, ще има ли ваши кандидати на този все още несъздаден проект за общински съветници на Демократична България в София? Ами първото, което мога да кажа, е, че ние подкрепяме нашите кандидати за кметове в Плевен, който е тясно свързан с нашата общност, в Добрич, в Монтана, в Кюстендил и на много други места. Един от нашите приятели, които се кандидатират за кмет на район Изгрев, на практика ще бъде кандидат на Демократична България. Той се казва Филип Симеонов. И предполагам, че колеги ще бъдат поканени и в листата за общински съветници на Демократична България. Но бих казал, че това не означава, че на всяка цена ние вече сме част от този проект. Ние в бъдеще ще работим заедно, надявам се, за да можем да променим България, но ще запазим своята относителна самостойност в политически проект, който ще реализираме до началото на следващата година.